Запомнящи преживявания на света. Те ми я дадоха. Аз съм притежател на тялото, аз съм собственика. Аз съм духа на купуване и продаване, аз ги убивам. Дори и тази исках да я убия. Много скоро ще я убия. Смъртоносни духове на подземния свят. Демоничните военачалници победени. Кой ме доведе тук? Кой ме доведе на това място? Какво каза? Кой ме доведе тук? Тя каза, кой ме доведе тук? Сега искам да се тръгна. Оставете я, пуснете я да се тръгне. Изявен нечист дух. Още един тук. Ела. Искаш да се прибереш вкъщи? Искам да се прибера. Стомахът ми. Тръгни си, оставете я. Ела, виж пътя тук. Ела, виж тук пътя. Вземи си чантата. Не е моя. Владетели на мрака, предадени, отстъпващи. Хей, ела тук. След като пророкът Тиби Джошуа се моли в силата на Светия Дух, тази жена бяга вън от църквата, като се опитва да избяга далеч от огъня на Святия Дух и от присъствието на Бог. Върни се в името на Исус. Ела ту, изправи се. Едно, стани. Едно, две, три, ела тук. Остави я. Освободена в името на Исус. Сблъсъка между светлината и тъмнината. Ти си прекалено малък. Ще се занимавам с теб. Кой си ти? Оставете я. Няма да имам светлина в това семейство. Доколкото съм жив, аз смущаваш мира ми. Аз съм ги вързал и не можеш да направиш нищо. Ти си твърде малък. Нека се борим. Ела. Аз ли да дойда? Битката на вярата. Победата е гарантирана. Какво искаш да направиш? Искам да си взема чантата. Отиди и си вземи чантата. Къде отиваш? Чантата ми. Ти ми взе чантата. Аз. Дай ми чантата. Казах ти, дай ми чантата. Ти ми взе чантата. Ти ли ми взе чантата? Тя търси чантата си. Това е моята чанта. Твоята чанта? Да, помогнете й да потърси чантата си. Откъде идваш? Идвам далеч. Отдалеч. Къде си сега? Сега съм на това място. С много хора. Исках да живея в автомобил. Кой съм аз? Вие сте баща. Но аз искам... Бог е велик. Какво търсиш тук? Чантата си. Чантата си. Това е чантата. Дайте я. Къде отиваш? Огънят е висок. Висок, да. Какво ще стане, ако ти помогна? Нека хвърлим първо вода. Отиди и вземи вода. Отиди и ми покажи къде е огъня. Само ми покажи мястото.
Това е вода. Тази вода не може да го угаси. Защо не може? Има още една. Дайте я, нека полее. Тя е за това място. Излей я. Излей я. Трябва да излееш своята вода. Излей своята вода. Виж го. Говорят ти, а ти не слушаш. Премини. Водата се превърна в огън. Кажи, как изглежда огъня? Той е висок. Като че ли използваш гориво. Какво прави? Моля те, помогни ми. Огънят е повече от моите сили. Ще трябва да ти помогна да... Трябва ли да го угася? Да. Отивай. Сега отивай. Изгаси ли огъня? Отивай. Казах ти, отивай. Сигурен ли си? Нека те водя. Виждаш ли? Всичко е свободно. Почакай! Ела, подай си ръката. Не мога, ти също гориш. Тези, които са с нас, запомнящи преживявания на света.